Връх Мусала – най-високият връх на Балканите. Височина – 2925 метра над морското равнище. Местоположение – планината Рила, в национален парк Рила, южно от Боровец. Име – произлиза от арабското Мус-Аллах, пътят към Бога. По време на османското владичество се наричал Емусалиятепе. Интересни факти. Мусала е не само най-високият връх в България, но и най-високият в цяла Югоизточна Европа, Балканския полуостров. Върхът е по-висок от известните върхове Олимп, 2918 метра, и Вихрен, 2914 метра. На върха има метеорологична станция, която работи целогодишно, една от най-високите в Европа. Изкачване до Мусала. Най-популярният маршрут започва от Боровец, с лифт до хижа Ястребец. Оттам около 4 часа пешеходен преход до върха. По пътя минаваш покрай красиви езера и хижи като Мусала, Леденото езеро и други. Климат и природа. Дори през лятото може да е студено и ветровито. Зоната около върха е с алпийски характер, скалиста, с рядка растителност. Рила е дом на много редки растителни и животински видове.